оръжеен сейф за 5 до 6 дългоцевни оръжия, изработен и проектиран в Русия от един от най-големите производители в световен мащаб. Външните размери на сейфа са 1500 мм височина, 375 мм широчина и 280 мм дълбочина. Отделение за патрони с размери съответно 250 мм височина на 370 мм широчина и 240 мм дълбочина. Същинското отделение за дългоцевни ловни оръжия е това. Заключва се тристранно. Размерите на отделението са съответно височина 1245 мм, широчина 370 мм и дълбочина 240 мм. Качествена изработка с всички необходими сертификати, отговарящ напълно на всички изисквания на служба КОС. Изработена от 1,5 мм ламарина. Има всички необходими крепежни елементи за монтирането на сейфа или към пода, или към стена, съгласно изискванията на служба КОС. Подложки за цевите, с оглед избягването на контакт на цевите с металните части на сейфа. Тристранно заключване. Качествена изработка на отлична цена. Само в онлайн магазина ни Пушка.bg.